От доставка на доставка и от промоция на промоция, неусетно зимата дойде и при нас в DiceBG. Аз съм Руслан Георгиев и в днешното видео ще ви запозная с няколко полезни аксесуара, които ще помогнат да ползвате любимите си джаджи и през зимните месеци. Разполагаме с три различни модела ръкавици, производство на Mujo, които позволяват да контролирате тъчскрина на телефона си, както и с шапка, производство на ForSmart, която разполага с вградени Bluetooth слушалки. Първият вариант ръкавици са класически, плетени, с тактичен брандинг в горната част. Имаме различни размери, S и M и ML. За да разпознае апарата пръста ви, се налага с тях лекичко да натиснете, но контролът е достатъчен, за да може да се обадите на някой, без да се налага да сваляте ръкавицата или пък да приемете обаждане или да стартирате камерата. Втория вариант ръкавици също са плетени, но вече с доста по-премиум изработка. Определено се усещат малко по-дебели и да топлят една идея повече. Разполагат с кожен кант по края и с тик-так копче, което държи доста здраво и със сигурност не би се откопчало само от движение. А от вътрешната страна разполагат с гумени топчета, които да дават една идея по-добър захват на телефона и той да не се изпързаля от ръката ви докато работите. Отново има нужда леко да се понатисне, за да може телефона да усети пръста ви, но контролът е напълно достатъчен да се обадите на някой, да вдигнете, приемете обаждане или да отворите камерата. Третия вариант ръкавици са изработени от неопрен, черни, с доста изчистен дизайн, съвсем тактичен брандинг в областта на китката. Отвътре разполагат с гумени грипове, които дават по-добър захват на телефона. А тук вече може да се работи и без да натискаме по дисплея, като контролът е съвсем прецизен, сякаш работим с гола ръка. И трите модела ръкавици се предлагат в различни размери. Кой е най-подходящ за вас, може да установите, ако обърнете внимание на подробната информация за продуктите в сайта ни или тествате на място в търговските ни обекти. Шапката на ForSmart се произвежда в два варианта – сиво и черно. Той е класическа плетена двуслойна шапка, която би ви пазила топло през зимата, но с скритата екстра Bluetooth слушалки. А от дясната страна разполага и с контрол модул, където може да сменяте песни, усилвате и намалявате. Тук се намира и порта, през който се зарежда, класическо micro USB. А самите слушалки могат да бъдат изкарани, така че да изперем шапката без да ги удавим. В комплекта идва с micro USB кабел, с който да ги зареждаме и с опътване как да работим с тях. С едно зареждане може да слушаме в продължителност на 5 часа. С тези и други полезни аксесуари може да се запознаете подробно в сайта ни DiceBG и на място в търговските ни обекти. За още интересни предложения не пропускайте да се абонирате за канала и да следвате DiceBG в социалните мрежи. До нови срещи!